Добър вечер. Добре сте дошли в молитвения дом. Нека да седнем, че чуем една хорова песен. Боже праведни, благодарим Ти за огромната Та любов, която Ти ни даваш. Моля се, Боже, да отвориш тази вечер сърцата ни, да приемем Словото Ти. Нахрани ни духовно, Боже. Господи, моля се за инструмента Си, докусни всичко това, което ще говори. Бъди с нас, не ни изоставяй. Амин. Нека седнем. Ще чуем още една песен.
Благодаря на хористите за тази прекрасна песен. За малко бях се пренесъл в Ерусалим, земния Ерусалим, в Израел. Благодаря за тази песен. Скъпи брати и сестри, мили приятели, добър вечер на всички. Радвам се, че тази вечер може да бъдем заедно и всички заедно се поклоним на нашия Господ и Спасител Исус Христос, който много скоро ще се появи на източното небе, да дойде да вземе своят народ. Мили брати и сестри, бих искал да насоча вашето внимание към една велика тема, която много малко се говори върху нея, към седемте язви в Откровение. С тези язви Господ е, ще освободи своят народ от робството на греха и ще ги заведе в едно друго царство. Това ще бъде нашата тема тази вечер. Но преди това бих искал да ви върна назад във времето. В Египет, годината 1445 година, когато еврейският народ изпаднал в едно тежко робство сред Египет. От 215 години са вече в робство, отетирани по най-тежък начин, работят от сутрин до вечер, правили тухли да построят най-цивилизованата държава по това време Египет. Израелтяните пъшкаха под робството над Египет, работеха по цял ден, от сутрин до вечер, няма добър живот. Египтяните ги малтретираха по един или друг начин. Старите ги отделяха като така настрани, които бяха безполезни. Даже намаляваха храната им на старите хора, да не ги вкарат много в разходи. Използваха младите хора, силните хора, от сутрин до вечер ги налагаха упоритен труд. Наистина много тежка ситуация. Изпаднали еврейският народ. Те буквално пъшкаха под робството над Египет. Точно поради тази причина, обаче колкото са били под робството, толкова повече се размножаваха. Умирайки фараона, който познаваше Йосиф, станал на трона друг фараон, решил да избие всички млади момченца в Египет, за да може да ликвидира момчетата, пък жените ги оставяха момичета и така нататък. Но Бог по някакъв начин опазил едно момченце, това е Моисей. Майка му приготви една кошница, намазала смола отвътре и отвънка и пусна в река, най-великата река Нил. Наистина беше страшно погубление, много тежък период за еврейските деца по времето на Египет. Но успявайки по някакъв начин, се запази това дете Моисей. След като порасна 40 години бил в... Когато го пуснаха в реката Нил, фараоновата дъщеря, която се казваше Матшепсут, много трудно име, намери Моисей в кошница. Поема го тук нататък. Нали, след това майката на Моисей го кърми до определена възраст, след това го предава фараона. Той израства там до 40 годишна възраст. Един ден излиза да види своите братия по плът и убива един египтянин. И за него се налага да бяга от Египет и отива в една пустиня. Там 40 години пасе овце. Станал 80 години Моисей. Тогава Господ реши да помогне на своят народ, който пъшкаха под робството на Египет, за да ги освободи. Тогава чрез един горящ храст дошъл при Моисей. Моисей, отиди в Египет, чрез теб ще освободи своят народ. И Моисей приема този велик призив, буквално, който не е възможно за човешки разум, един човек да освободи толкова голяма, така велика държава и то толкова много народ от робство. Беше много трудно, но Моисей приема този призив, доверявайки се цяло на Бога, отива пред фараона и застава и казва: идвам в името на Господа да освободиш народа от робството. Кой е Еховата да пусна народа? Не познавам такъв. Добре, сега ще се запознаеш с него. И тогава започва Господ да излива язвите над Египет. Разбира се, че преди да изпрати язвата над Египет, фараона беше предупреден. Първата язва е била Нил да превърне в кръв. Защо точно Нил? Нил е била една голяма река, имаше по-велики реки
от Нил, но имаше там една река Нил, която всяка сутрин фараонът, неговите придворци отивали и се покланяха на тази река като идол. Защо? Защото тази река придавала плодородие над Египет. И те я считали като бог на плодородието. И по този начин Бог, за да покаже, че няма друг бог освен него, превръща река Нил в бог. Втората е язве жаби. Навсякъде жаби. В цял Египет. По леглата, по масите, върху главите на хората, върху леглата, в шкафовете, в чиниите. Къде ли не? Цял Египет, язва. След това трета язва е мушици. Малки мушици, досадни мушици, плъзнали над цял Египет. Къщите бяха пълни, накъдето да гонят отвътре стаята, навън, навсякъде мушици. Много досадни мушици. Това е била трета язва. Тук са посочени стиховете, къде се записани, няма да ги почитава, да не отнема време. Четвъртата язва е рояци мухи, поедри, такива конски, даже малко поедри от конските мухи. Те са много нехални, те ще път здраво, хапа здраво, нехални. Цял Египет плъзнал от рояци мухи. Едри мухи плъзнал над Египет. Петата язва е мор сред говедата. Навсякъде мъртвите говеда. Сред Египет, с изключение на еврейските. Говедата бяха, даже фараонът беше изпратил там да видят дали те, говедата, животните на израелтяните, дали са умряли, но това е било едно разделение. И така, над цялата Египет, всички животни, които дава, така, поддържаха Египет, бяха избити. Четвъртата, по-точно шестата язва, е това е възпалителни гнойни цири. По цялото тяло, от глава до пети, навсякъде гнойни цири, миризливи, ако щете, излиза гной от тях, много неприятни, много така жестоки язва. Гнойни цири по цялото тяло и над целия Египет. Седмата язва, град и огън. Падал от небето, градушка, не е 30 кг, както в Мовия завеше виден, но падал градушка с град и огън, който съсипвал много, така по-голяма част от Египет. Осмата язва е скакалци. Цялата реколта на египтяните беше и споядена от скакалците. Всичко беше ликвидирано от тези скакалци, които Бог изпрати над Египет. Деветата язва – тъмнина. Тази тъмнина не е била обикновена, както ние познаваме. Тази тъмнина е била много по-силна, сякаш можеше да опипаш с пръсти тази тъмнина. Над цял Египет нямаше никаква светлина. Обаче преди Бог да изпрати десетата язва, който възнамерява да освободи своят народ, Господ е дал една заповед да израелтяните да заколят едно агне, да вземат от кръвта и да намажат. Тук праговете, тук виждат отстрани, да намажат праговете. Когато минаваше ангел погубител, когато вижда кръвта, да отмине къщите. И така, десета язва ангел погубител. Мина ангел погубител, там където нямаше кръв по вратите и на праговете по къщите, мина и взима всяко първородно, от животно до фараона, там първородния на фараона. След като мина десетата язва, тогава по чуден начин Бог освободи своят народ. По чуден начин Бог освободи своят народ. Така Бог избави израелтяните от египетско робство. Те бяха освободени. Това, което Бог направи в Египет, мили брати и сестри, Бог възнамерява да направи в последното време, само че не 10 язви, а 7 язви Бог е приготвил над нашата планета Земя, с който възнамерява да освободи своят народ от робството на греха, от робството на Сатана. Кои са тези язви? Сега ще започнем да ги виждаме. Да ги погледнем така, всеки по-отделно. Мили брати и сестри, 7 чаши. 7 язви, които Бог възнамерява да излива целия си гняв, който се събира през вековете, над нашата планета Земя. И язвите са следните. Първа язва четем в Откровение, 16 глава 2 стих, и първият
И първият отиде изля чашата си на земята и се отвори лоша люта рана по нези човеци, които носеха белега на звяра и които се покланяха на неговият образ. Това е първата язва. Ако мога да бъда по-ясен, бих искал да ви дам така по-ясна представа за това, което ще стане. Представете си каква е първата язва. Гнойни цири от глава до тяло. Всеки човек ще бъде в тежко състояние. Болниците ще бъдат пълни, спешните отделения ще има опашки, но няма да има там помощ, защото самите лекари ще страдат от тази язва. Никой не може да помогне. Много хора ще лежат по леглата и ще страдат от тази първа язва, която Бог ще изпрати над нашата планета Земя. Гнойни цири. Тя е така, ще се впада с язвата в Египет. Втората язва. Вторият ангел взе чашата си в морето и то стана кръв като на мъртвец и всяка жива твар в морето умря. Представете си. Искам да задам един въпрос. Защо Бог излива в тази втора язва над океаните и моретата? Знаете ли откъде получаваме около 70% кислород? От моретата и океаните. Когато Бог излива втората си язва над морета и океаните, мили брати и сестри, 70% от кислорода ще бъде ликвидиран от нашата планета Земя. Тогава хората ще започват трудно да дишат. И освен това, всичко, което е в морето, всичко живо, морето ще хвърли на брега. Хората ще бягат от тази язва. Ще се препънат върху животните, които ще бъдат на бреговете. Защото казва, морето ще се превърне в кръв и кръвта ще бъде като на мъртвец. Каква е кръвта на мъртвеца, знаете ли? Какво става с нея? Тя се засирява, тя миризлива. Миризмата ще бъде огромна, която ще се разпространи на цялата земя. Нещо ще бъде ужасно. Освен, че ще бъде ликвидира 70% от кислорода, миризмата ще бъде отвратителна. Така, Бог възнамерява да излива втората язва в морето и океане. Третата язва се прилича много с втората, само че малко по-различно. Откровение 16.4 казва, Третият ангел изля чашата си над реките и водните извори и водата им стана на кръв. Третата язва Бог излива над водните извори. Цялата питейна вода по планета Земя се превръща в кръв. Ето какво и чух ангела над водите да казва, праведен си ти, Господи, пресвяти, който си и който си бил за това, че отсъди така. Хайде, представете си картината. И въпросът ми е, ставате сутринта, отивате да се миете, пускате чешмата вместо вода, хората ще спаднат в ужас. Никога не са видели такова чудо. Вместо вода, то пада кръв. И веднага задам въпрос. Защо Бог изля чашата си върху водните извори и водните извори се превърнаха в кръв? Защо? Бих искал да ви припомня да се върнем назад във времето, в средновековието, когато Божият народ, много от вярващите, бяха избити по най-жесток начин. Хората бяха подгонени като диви животни, нарязани с триони, забивани на колове, разпънати на кръстево, давени в реките, хвърлени в така затворени, изгаряни на кладовете, хвърлени в арените, облечени в овчи кожи, изядени от диви животни и те проливаха кръвта на светиите. И затова Библията казва, Той ти си им дал да пият кръв. Ето защо Бог излива чашата си на дворните водните извори. Защото хората проливаха кръвта на светиите и сега Бог им дава и те да пият кръв. Четвъртата язва. Откровение 16.8. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, на което бе позволено да изгаря човеците. Тази язва също е страшна. Защо? И голяма жега изнури човеците и те похулиха името на Бога,
който има власт над тези язви и не се покаяха да му дадат слава. Хайде погледнете. И два ангела с тази четвърта чаша и излива върху слънцето. Знаете ли какво твърдат учените? Че ако 5 милиметра слънцето било така по-близо към планетата Земя, хората щяха да изгорят. Ако бяха 5 милиметра по-далече слънцето от нашата планета Земя, хората щяха да замръзнат. Бог постави слънцето на точното определено място, за да придава невероятен климат за живот, за хората. Обаче точно в този момент Бог възнамерява да промени това, като изпраща четвъртият ангел и излива чашата си върху слънцето. Слънцето се приближава към нашата планета Земя и тогава хората ще горят. Знаете ли, ние така, когато се горим там в печката, знаете колко много гори, нали така? А представете си, слънцето гори и всички хора ще викат, ще крещат, ще скърцат зъби от болката, която ще преживеят хората в последното време. Защото те ще изгарят. Ще бъде страшна яз. И казва хората, вместо да се покаят и да прославят Бога, те похулиха Бога от язвата, защото била много тежка. Но да преминем напред. Петата язва тънина. Откровение 16:10. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра и царството му потъмня. И човеците хапаха езиците си от болка. Бог излива петата язва и се получава една огромна тънина там в престола на звяра. И хората, които са от тази институция, които се поклониха на звяра, те ще хапят езиците си от болка. Шестата язва. Откровение 16-14. От 12-14. И шестият ангел изля чашата си върху голямата река Ефрат и водата й пресъхна, за да се приготви пътя на царете от изгрев слънце. И видях от устата на змея, от устата на звяра и от устата на лъжепророка да излиза три нечисти духа, приличащи на жави. Е, тук има една така малка картинка, която може да придобиете някаква представа. Защото те са духове на демони, които върша знамения и отиват при царете на целия свят, за да ги събират. Така, тук по царете. За войната, за великия ден на всемогъщият Бог. Това е великата борба между доброто и злото. Между Бога и дявол. Откровен 16:16 се казва: и ги събра на мястото, което неврейските нарича Армагедон. Армагедон, провери го в библейският речник, това е планината на Магедон. И там обяснява място, споменато в Откровен 16:16. Магедон е град в подножието на планината Кармил, който е бил място на много кръвопролитие. От това място, което в горния стих се нарича Армагедон, Бог ще събере своите неприятели, за да ги погуби. Там Господ ще събери неприятелите. Онези хора, които обърнаха гръб на Господа и се поклониха на звяра, Господ ще ги събере там, за да ги унищожи. Там, под планината Кармил, Господ ще довърши неприятелите и заедно с онези, които му обръщат гръб. Елена Вайт коментира последен начин. Скоро, твърде скоро, ще стане последната голяма битка между доброто и злото. Земята ще бъде полесражението, цената на последната борба и крайната победа. Армагедонското сражение скоро ще стане. Този, върху чието одежди е написано Цар на царете и Господ на господарите, скоро ще поведе небесните армии. Много скоро тази борба ще започне. Армагедонската война. Господ ще дойде от небето, за да може да съсипе звяра и онези, които му се поклониха. И така, седмата язва е
най-страшната. И седмият ангел изля чашата си върху въздуха и от храма дойде силен глас от престола и каза: сбъдна се. И излязоха светкавици, гласове, гръмове и стана силно земетресение, каквото не е било, както има човек на земята. Такова голямо земетресение, толкова силно. Всеки остров изчезна и планите не се намериха. И от небето падна върху хората едър град, всяко парче тежащо един талант около 30 кг. И хората похулиха Бога заради язвата от града, защото язвата от него беше твърде голяма. Земетресение. Толкова силно. Откакто народ не съществува. Има толкова силни земетресения. Китайското земетресение. Японското земетресение. Турското земетресение. Хаити и така нататък. Има толкова тежки земетресения, които са взимали човешки животи. Хиляди. Но такова земетресение, което ще настане, човека никога не е видял. Земята ще се люлее, както да фанеш клон и да го разтъртиш така. Мили брати и сестри, това земетресение ще съсипе всички сгради, за които ние сега се трудиме. Отделяме време, харчаме пари и хвърляме толкова тежък труд. И жертваме даже здравето си да издигаме сгради, да ги направим по-луксозни. Точно с тази язва Господ ще унищожи всичко до земята. Всичко ще се срине. И тогава хората ще кажат: къде отиде нашия труд? За какво се потрудихме? Цял живот мъчени от сутрин до вечер. Жертвахме време, средства. Но накрая всичко ще се срине до основи. Толкова силно земетресение. Ще бъде разрушено всичко до основа. И град. Тежък около един талант. 30 кг градушка. Тази градушка ще бъде толкова тежка, че с тази последна язва Бог ще изчерпи гнева си над нашата планета Земя. Едър град 30. Представате ли се какво ще падне от небето? Представете ли си само? 30 кг градушка. Какво ли ще се случи над нашата планета Земя? Всичко ще бъде рухнато. И хората ще похулят Бога, казва текстовете, понеже язвата беше много тежка. Мили брати и сестри, с това Бог изчерпва Божия гняв и нашата планета ще изглежда по този начин. Нашата планета ще изглежда по този начин. Всичко разрушено. Хората ще се чудят къде да бягат, да се скрият. Ще се опитат да се там, да се пробутат в миши дупки, да намерят някъде закрива опора, но няма. Всичко ще бъде разрушено. Майки ще търсят помощ от вярващите. Поне ще желаят да предават децата си, но няма. Благодатното време свърши. И Божият гняв се изля над нашата планета Земя. И всичко ще бъде рухнато. Мили брати и сестри, ще бъде страхотен ужас. Ще бъде нещо страшно и ужасно. Защото нашата планета ще постигне точно това. Преди да продължим натам, ще чуем една песен от нашите хористи.
тази песен. Когато Бог изчерпва своят гняв с последната язва, тогава на небето се появява човешкия син. Откровение 1:7. Ето, идва с облаците и ще го види всяко око. И онези, които го пробудеха, и всички племена ще заредаят за него. Да, амин. Ето Господ иде. Земята ще бъде разрушена. Всичко ще бъде рухнато. Ще бъде в окаяно състояние. И ще се появи на небето знамението на човешкия син. Ето идва с облаците. Ще го види всяко око. Там ще бъде Павел. Там ще бъде Стефан, който го биха с камъни. Там ще бъде Еремия. Там ще бъде Ной. Там ще бъде Петър, който го разпънаха с главата надолу. Там ще бъде Яков, който го безглавиха. Там ще бъдат всички мъченици, които са умряли заради вярата си в Исус. Там ще бъдеш ти и аз. И ще видим нашият Господ. Но ще има и друга група хора. Там ще бъде Пилат, който си умира цвете и казаха, разпи го. Там ще бъде Юда, който го предаде за 30 сребърника. Там ще бъдат свещениците, които скрояваха планове да разпънат нашият Господ Исус. Там ще бъдат войниците, които забиваха пироните в ръцете на Христос. Там ще бъде ония войник, който заби в реброто му копие. И той ще бъде там. Там ще бъдат всички онези, които пръщат гръб на Христос. Там ще бъдат онези, които се подиграват с Божията благодат. Там ще бъдат онези, които никога не са приели вестите на Христос на сериозно. И те ще видят там. И те ще видят нашият Господ Исус Христос. Да, и те ще видят. Всички ще го видят. И онези, които го пробудиха. И всички земни племена ще заредават за него. Там ще бъде Божият народ. Ще ридаят, ще плачат. Не дни сълзите ще бъдат от радост. Не дни ще бъдат от скръп. Там ще бъдат вярващите хора, които с нетърпение чакаха да видят своят Господ, които са жертвали време, средства и живот да му служат многодно. Но там ще бъдат и хората, които винаги са се подигравали с Христос. Там ще бъдат хората, които винаги обръщали гръб на Христос, когато има нужда от тях. И те ще бъдат там. Всички земни племена ще заредаят за Него. Ще скърбят. Едни от радост, едни от мака. Ето иде с облаците. Мили брати и сестри, Бог не иска никой от нас да носи товара на седемте язви. Той не иска ние да преживеем тези язви. Той не иска ние да страдаем от тези язви. Затова Той ни предлага нещо скъпоценно, за да избегнем от тези язви, които идват с огромна сила и ярост над нашата планета Земя. И въпросът е, какво ни дава Бог, за да избегнем тези язви, които ще сплетат нашата планета Земя? Първо, Откровение 1 глава, 4 стих, Библията казва: И Йоан на седемте църкви, които са в Азия. Благодат и мир на оногози, който е и който е бил и който иде. И от седемте духове, който са пред Неговият престол. Първото нещо, което Бог ни предлага, това е Неговата спасителна благодат. Бог ти протяга ръка, за да избегнеш язвите. Как може да страдам, да понеса товара на седемте язви? Бог ми протяга ръка, аз да не я хвана. Знаете ли, за съжаление, колко много хора се подиграват с Божията благодат? Не я ценят. Тази благодат Бог я дава, за да може ние да осмислим живота си. Да осъзнаем на къде вървим
и какво да направим с нашия живот. Затова Бог ни дава спасителна благодат, която може да ни помогне да избегнем тези седемте язи. Второто, което Бог ни предлага, е своят мир. Йоан 14:27. Мир ви оставам, моят мир ви дам. Аз не ви дава, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Навсякъде около нас мирът изчезна. Изчезна в домовете, изчезна навсякъде около нас. Няма мир в нашия свят. Защото целият свят се впуска в беззаконието. И затова няма мир. Няма мир в душите ни. Няма мир в семействата. Няма мир в този свят. Няма мир. Затова Бог казва, моят мир ви дам. Сега е спокойно време. Никой не ви гони. Никой не ви тормози. Не сте хвърлени в арени. Не сте затварени в килии. Събирате се спокойно. Пеете и хвалите Бога. Мир ви давам. Спокойствие. Досмислите и да вземете решение. Бог ни дава своят мир. Още Бог ни подарява своята любов. Любовта, която не може да се изчерпи. Откровение 1.5 Библията казва. И от Исус Христос, верният свидетел, първородният на мъртвите и началника на земните царове, царе, на този, който ни люби и ни освободи от нашите грехове. На този, който ни люби. Мили брати и сестри, навсякъде около нас живот е сложен, понеже грехът се множил, любовта охладня. Може майка да забрави детето си, както и става. Може жената да те намрази. Може мъжът да те намрази. Може приятел. Може съсед. Може ти самият да се намразиш. Може някой да спре да те обича. Но искам да знаеш, мили братко, Бог никога няма да спре да те обича. Ти ще спреш да обичаш Бога. Но не и Бог. Бог обича те. Независимо кога, дали си верен или не, дали бягаш или не, докато има благодат, Бог ще те обича. Ти си скъпоценен в очите му. Където да бягаш, той ще стане твой преследвач. Ще върви след теб, ще иска да те върне при себе си. Защото той ни обича. Аз мога да спра да те обичам. Ти можеш да спреш да ме обичаш. Но не и нашия Спасител. Неговата любов е безкрайна. Второто нещо, което виждаме в този стих е, той не освободи от греховете. Мили брати и сестри, и Господ ми се яви отдавна и наистина те казва, наистина те въздубих с вечна любов. Затова продължих да ти показвам милост. Обаче, ако и те да забравят, аз все пак няма те забравя. Ето на дланите съм те вирязал. Тези проводени ръце винаги ще му напомнят за теб. Докато има благодат, докато още не е свършил света, тези проводени ръце, тези римски пирони, които бяха приковани на ръцете на Христос, винаги ще му напомнят за теб. Та дори да спреш да го обичаш, той няма да спре. Божието прощение. Тук малко не се вижда текста, но ще се опитам да ви го прочета. Михея 7 глава 18 стих. Кой е Бог като тебе, който прощава беззаконие и не се взира в престъпленията на останалите? От нас, от наследството си, не държи гнева си винаги, защото му е угодно да показва милост. Тук се вижда по-добре, но там не се вижда, може би трябва да го чета тук. Божието прощение. Бог ти дава благодат, Бог ти дава своята любов, но и не забравя да ти подари своето прощение. Мили брати, сестри, бих искал да ви припомня една история. Една история, която така мен много ме вдъхновява за Мария. Свещениците приготвят един невероятен капан за Исус. Да го хванат натясно, да го преквят и да го винят. Затова хващат един човек, дават му една солидна сума на ръка, за да може да вкарва Мария Магдалена в леглото.
планът успява. Мария Магдалена вече е там. И свещениците отиват и хващат Мария Магдалена на место престъплението. Когато я хващат на место престъплението, човека, който е бил там, техната въдица, така да кажа, той веднага излиза от леглото и се присъединява към тълпата. Хващат Мария Магдалена, полуразголена, разхвърлена, и извлачат по улиците. И е в храма. По улиците имаше камъни. Хората се оглеждат отстрани. Оня взима камък, той взима камък. Колко камъни имаше в улицата, всички ги обраха. В ръцете имаха камъни хората и вървят, храчат върху нея и викат: блудница, блудница! И я носат рано сутринта при Христос. Тежка ситуация. Христос проповядва там на хората и в един момент хвърлят Магдалена пред него. Учители, от тази жена е хваната в самото долу на прелюбодейство. Ти какво ще кажеш? Христос не каза нищо. Капанът, който те приготвяха за Христос, сега ще бъдат хванати те. Започна да пише на земята. Изправи се и казва: който е безгрешен, пръв да хвали камък. Интересно. Никой не очакваше такъв въпрос от Исус. Те очакваха да говорят: хвалете камъни, или убийте я, или не я убийте. Но не и такъв въпрос. Когато Христос зададе този въпрос, хората бяха шокирани. Какво? Ама наистина ли? Как може да го измисли този въпрос? Айде сега да видим. Хората, които кояха капан, сега те бяха хванати в него. Кой ще хвалика? Да се смели някой? Ако беше се смелил някой, това означаваше да бъде безгрешен човек. А кой е безгрешен? Само един Господ. Засрамени, унижени, хвалят камъните долу и се тръгват. Жената била освободена. И аз не то съждам, иди си. Малко по-късно виждаме Симон покани Христос в дома си. Да го познае и така нататък. Същата жена, която е била спасена от Исус, нарушава вечерята на Симон и учениците, влиза вътре, само че не идва празна. Носи със себе си алабастрен съд с мир. Отива в краката на Христос, излива мирото, плаче тази коса, която е била фризирана, накъдрена, лицето, което беше намазено, клепачите, които бяха надигнати и така нататък. Тази коса сега се превърна в кърпа за крака. Лицето, което беше намазано с грим, сега беше размазано от сълзите. И тя изливаше мирото и бършеше краката на Христос. Какво каза Христос? Даже имаше там една драма между Симон и Исус, но няма да говорим за нея. Изправя я Христос и казва: дъще, иди си. Прощава ти се греховете. Ето го великият Господ. Той не вменява греха. Той не го задържа. Та той за това умрял. Него не го притеснява колко грехове си извършил. Него го притеснява, когато бягаш от него и не искаш да се върнеш. Него го притеснява, когато през цялата седмица го пренебрегваш и отхвърляш, не се сещаш за него. Само от селата на селата. Това го притеснява него. И мили брати и сестри, Господ предлага своето прощение. Още нещо. В текста казваше: и с неговата свята кръв той не чисти. Билета казва. 1 Йоанново 1.7. Но ако ходим в светлината, както той е светлината, имаме общение един с друг. И кръвта му на сина му, Христа, ни очиства от всеки грях. Освен това, той ти подарява своята свята кръв, която капе от Голгота за твоето очистване и умиване. Мили брати и сестри, бих искал да ви разкажа един случай. Един наш брат сънува един сън, който пътува към небето. Обаче, докато пътува, вече отсреща се виждаше новото ниве, новата земя, новия град Ерусалим. И изведнъж пред него се издига една голяма планина, един голям хълм, който не може му пречи да мине и да влезне в небето. И в този момент нашия брат пада, на колен започва да се моли. И когато се моли,
вижда от небето как пада една капка кръв върху хълм. И тази капка кръв стопява хълма додолу. И нашият брат минава и влиза в новото небе, новата земя. Ето я кръвта на Христос, която намива от всеки грех. Господ предлага своята кръв, за да те приготви за спасение. И така, мили брати и сестри, както кръвта на праговете спасиха израелтяните от 10-та яз в Египет, така онези, които приемат Христос, ще бъдат запазени чрез Неговата кръв по времето на 7-те яз. Ако имаш кръвта на Христос в теб, язвата ще те отмине. Ако нямаш кръвта, намазана прагава на сърцето си, язвата ще те докосне. Мили брати и сестри, ето какъв е призивът на Господ към всички, които искат да избегнат 7-те последни язви. Езекиил 33 глава, 11 стих. И рече: заклевам се в живота си, казва Господ Йехова, не благоволя в смъртта на нечестивия, но да се върне нечестивия от пътя си и да живее. Върнете се от лошите си пътища, защо да умрете, доме Израилев? Господ не възнамерява никой да мира, никой да страда. Затова той отправя един призив. Не благоволя, не желая, не ми е приятно да гледам как умирате. Не искам. Искам да се върнете. Искам да избегнете тези язи. Но за тази цел трябва да направите нещо. Доставите лошите си пътища. Доставите нечестието си. Доставите греха. За да не умрете, доме Израилев. Мили брати и сестри, колко грехове си съхраняваме по нашите лагери, в нашите домове, в нашите сърца, в нашите умове. Колко грехове? Е, време е да ги оставим. Защото тези язви скоро ще се изливат над нашата планета Земя. Ако има някакъв грях или нечестие, просто го остави. Направи това, което направиха в Филип. Само да не бъркам, Филип ли беше? Когато Павел отиде проповядва, Деяния апостол 19 стих, когато правиха магии, карваха и изгаряха книгите. 50 000 сребърник. Всичко отиде в огъня. Това и ти направи тази вечер. Ако има някакъв грях, някакво нечестие, просто го хвърли в огъня. Изгори го. Не го съдържи в теб. За да може да избегнеш и язвите. Върнете се от лошите си пътища. Колко християни виждам днес, мили брати и сестри, как са отдръпнали от вярата. Ако беше възкръснал някой пророк в древността, да види състоянието на Божият народ, той щеше да желая пак да се върне там, откъдето изляза в гроба. Да види състоянието на Божият народ. Колко хора са отдръпнали във вярата, вършат грехове без никакъв проблем. Даже съвестта вече не им говори. Нарушават събота, черпат се без алкохолно вино, там, какво ли беше. И разни други неща. Вършат без проблем. Карат се, критикуват, съдат. Това ли е нашата работа? Не! Нашата работа е да оставим греха, да се подготвим за второто пришествие. Това е задачата на Божият народ. А не да флиртуваме с греха. Затова, мили брати и сестри, елате да се върнем при Господа. Онези, които са избягали, онези, които са далеч, на разстояние, върват след Христос от разстояние, както Петър вървеше. Христос го залавиха, водеха го там да го съдат. Петър, откъде го следеше? Чакай, че то автоматично върви. От разстояние върви след Христос. Да види какво е станало с него. Мили брати и сестри, не дей да следиш от разстояние Христос. Не дей да вървиш от разстояние след него. На 5 метра. 10 метра, не дей. Ако ти вървиш, ще се отречеш. Както и Петър се отрече. Време е да хванеш Христос за ръка и да вървите заедно напред, като се върнеш от лошите си пътища. Мили брати и сестри, бих искал да ви разкажа
една история, която е свързана с Псалм 91. И мисля с нея да приключа, понеже времето ми изтече. Един човек е бил древосекач. Занимава се с тази работа, такава му била професията, тоти в гората и да реже дърва. Един ден отишъл там и решил този човек да си направи една малка къщурка. Да остане там известно време, докато поработи. Остана известно време, направи къщурката си там, но и си направи един кокошарник. Един ден, докато е бил вътре в гората и режал дърва, работил, когато се върнал, видял всичко в отломки, всичко изгоряло. Колипката му, там където спеше, и кокошарника. Когато започна да обикаля около кокошарника, нещо му привлече окото. Обгорели пера от кокошка. Отиша там, направил така с крак, и по тези пера се появили 4 пиленца. Как оцелях? Когато се запали огън и започна да гори, майката взима, приема тази отговорност като майка, ляга върху пиленцата с крилата, си ги покрива и тя умира, за да запази своите пиленца. И така тези малки 4 пиленца целяха. Мили брати и сестри, Библия под ръка, искам да ви прочета тези стихове и с тях ще приключа. Дай телефон. Ще прочетем текстовете в Псалм 91. А, да. В апаратната ма не може. Телефон. Псалм 91 от 11. Ще прочета без коментар и с това приключвам. Брат, изчезна. Има ли някой библиопразника? Не може. Тук е компютъра ми. Никой ли няма библия? Как бе толкова християни библия да няма? Ето, братко, уредиха ме. Псалм 91 от 3 до 11 ще прочетем и с това приключваме. Така. Защото той ще те избавя от примката на ловеца и от гибелен мор. С перата си ще те покрива и под крилете му ще прибегнеш. Неговата истина е щит и закрило. Няма да се страхувам от ужас нощем, нито от стрелата, която лети денем, нито от мор, който ходи в тъмнина, нито от зараза, която опустошава попларне. 1000 души ще паднат от страната ти и 10 000 от дясно ти, но до теб няма да стигне. Само ще гледаш с очите си и ще видиш възмездието на безбожните. Понеже те си каза, Господ е мое прибежище и си направил Всевишния свое обиталище, никакво зло няма да те сполети, нито язва ще се приближи до шатъра ти. Защото ще заповяда на ангелите си за теб да те пазят във всичките си пътища. На ръце ще те носят да не би да удариш в камък краката си. Тук достатъчно. Мили брати и сестри, ето какво обещава Бог на онези, които приемат Неговият призив. И нека Бог да ни благослови. Когато започва да падат язвите над нашата планета Земя, нека всички да бъдем под крилете на ангелите, които Бог обещава. Та когато падат, да не офанат нас самите. Един ден да бъдем в вечността. Това е моето желание. Бог да благослови всички. Амин. Сега ще чуем едно хорово изпълнение, след което ще се помолим.
Небесни Боже, безкрайно Ти благодарим за тази вечер, за Твоето Слово, за предупрежденията Ти, Господи, благодаря Ти. Благодаря Ти, че Ти ни учиш да живеем един чист и праведен живот пред Тебе. Моля Те, дай ни Святия Ти Дух. Помажи ни, Господи, с присъствието Ти и помогни, Господи Исусе, да живеем така, за да може един ден да бъдем спасени. Мили Татко, благодаря Ти от все сърце, че Ти опази семейството ни, дечицата ни през целия свят съботен ден, че опази и нас
и помогна да бъдем в присъствието и святата ти почивка. Господи, благодаря ти, че ти ни даваш още една нова седмица, която е нова, неизвестна за нас. Затова те моля, благослови седмицата пред нас. Благослови живота ни, здравето ни, вярата и доверието ни в теб. И помогни, Господи, отново да дойдем на поклон пред теб, утре живи и здрави. Моля ти, спрати ни с благословението ти, с милостта, ръководството и благословенията ти. Благослови всички приятели на истината, благослови и кръстените, които сме, и помогни, Боже мой, живота, който живеем, да дойдат много хора, Господи Исусе, от нашия живот, от примера, който ще дадем през седмицата навън в света. Татко, на Тебе разчитам за милостта Ти, за грижата Ти над нас, моля от името на Исус. Амин. Нека седнем за тихата молитва.